Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли на Паркен, където ни очаква срещата реванш от третия квалификационен кръг на Шампионска лига между КОП. Се отрази това решение, този трансфер, след като Скоф отбеляза 24 попадения, но младият талант бе продаден на отбор стил на отбелязване на наказателен удар. Ето 11-те на ФК Копенхаген. Футболистите зад Ричмънд Боки. Начало на двоб... Успя да отнеме топката Йонас Винт. Възможност за Копенхаген. Дамен Дой! Ударът му минава встрани от вратата на Милан Борян. Подобни треп... Възможност за Звезда. Една меса на бранител в бяло. Атаката продължава. Нов изстрел. Този път от страна на Йованчич. Страхотен шанс за Звезда. О, това е гол. Прекрасно центриране. Ето това е класата, която носи Марко Марин, и абсолютно заслужено. Той получава поздравленията от Ричмънд Боаки. Или Боачи, както също е наричан ганайският нападател на Звезда, да се пребори за позицията си. И след това да прати топката в противоположния ъгъл на безпомощния в доста по-голяма част от времето. Отборът на Копенхаген така и не успя да създаде особени опасности пред вратата на Звезда. Интересен подход от вратаря на Копенхаген. Опита се да потърси момента, в който все още има достатъчно много състезатели в бяло. Свободни от ляво Бенгтсон. Центриране от Шведа. Удар с глава и резултатът е изравнен. 44-та минута. Ето че и другият централен нападател Дамен Дой демонстрира своя ръст. Страхотна работа във въздуха от страна на 14-ката на ФК Копенхаген. И резултатът е 1-1 точно преди почивката. Приеха играта прекалено много. Двама футболисти на Копенхаген бяха останали срещу зелия пространство, също така за футболистите на Копенхаген. Ето го и удара от страна на Карло Холсе. Топка над вратата на Милан Бор. Подаване за Бенгтсон. Той веднага опитва да намери Винт. След това изстрел на Виктор Фишер. Ако не се лъжа, точно така. И топка профучава на сантиметри в страни. Бесене. Стале Сол Бакен, но той е наясно. Ето го центрирането. Удар с глава на Расмус Фалк. Неточен. Удар на Марко Марин и... Това не е отбелязване на дуспата. Топка отме на този етап от мача сега. Удар на Винт. Безпощаден. 1-0. Удар на осмицата. Хладнокръвно и 1-1. Върна отбора си в изпълненията. Не, защото Виктор Фишер е човекът, който изпраща топката над вратата. Поредно доказателство, че рамката на вратата той... О, това бе ужасяващо изпълнение на Евтович. Топка пратена на метри над напречната града. Достатъчно обърка и подхода на полузащитника Пиеро Сотири. Удар на Жандер. Безпощадно изпълнение. Високо, точно до градата. С достатъчно сила. В горната част на крайните. Удар на Бенгтсон и спасяване на Милан Борян. Страхотна намеса от вратаря на Цървена Звезда и резултатът от... Стен Гритебус срещу него. Удар на Панков. Точно под напречната града. 3-2. Цървена Звезда успява за първи път от Звезда. Зека. Удар на Зека. Хладнокръвно. Изпратена топка в другия ъгъл. И 3-3. Удар на Йованчич над вратата. Звезда отново е само на една дуспа от това да се... Удар на Дамендо и Милан Борен спасява. Отново Цървена Звезда оцелява. Копенхаген на три пъти има... Удар на Синич над вратата. Идентични пропуски от страна на Звезда. Хваща се или поне... Ето удара! Топка над вратата! Невероятно! Поглежда на Бартолец към...
Удар на Дегенек, безпощадно. Изключителна мощ в изпълнението и петицата от терена в този случай. Удар на защитника и това е попадение 4 на 4. Ето изпълнението на Гобелич. 5 на 4 за Цървена звезда. Сега вече... Ето го и сигнала. Папаянопулос. Попадение. Реши да заложи... Удар на Бориан. 6 на 5. Звезда отново води в резултата. Гритебуст. И той обаче не оставя шансове на съперника. Удар на Панков. Безгрешен. Удар на Винц. Спасен от Бориан и Цървена звезда на плейоф. Ето, че изключителната вечер за Милан Бориан завършва с така ключова намеса. Бориан, който успя и сам да реализира дуспа, успя също така.